Хей хора, как сте? В момента съм Джамбо и ви снимам. Да, сега отивам при война. Общо заето, тук сега гледаме покупките, не са кой знае колко, но да. Тя гледа пътечки. Сега аз гледам тук диадемите и какви неща просто имат, защото аз след такива диадемки просто много обичам. Най-обикновени такива. Сега гледам да не си харесам някой случайно. Да. Да, когато се прибера вкъщи, ще ви... не вкъщи ми война, ще ви покажа Джамбо Хол. Но за сега... Ние сега дойдохме тъ, да, няма сега да се тръгнем. Гледам просто тези топчици, много са сладки, вижте ги. Да. Не различни джуниорики разглеждам просто аз. А война си гледа нейните си там неща. Този има страшно хубаво. Да, за пред камината. За пред камина ще е чудесен. Вижте хора, какво открих. Ето тази четчица, която е за коса. Ето така. Тук си слагаш пръстите и си режеш косата. Не знам колко е удобно, но сега ще се видя. Тази четчица мисля, че ще е удобно, защото е 99 стотинки 1 лев. Но ще видя, май няма да си я купя. Но ще видя. За сега ще реша за нея, но много ми хареса и може би ще си я взема. Но не зная. Покупките ще ви покажа сега вкъщи. Вижте какво сърчите за 1 лев. Това е много красиво. Има и такъв надпис Love, който смятам този надпис да си го сложа там до главата, но не знам дали ще си купя, защото не ми е много до такива, но да. Сега ще гледам ето тук. Какви колиета и такива джунджурики има. Има за най-добри приятелки, аз това гледам. Тук има и 56 стикери. Да. Вижте какви яки значки има за 2,99. Уникални са тези значки. За чанти, ранички или каквото искате. Но няма да си ги взема, да. Това сега не мога да го закача. Ще се пробвам. Готов, намерих. Ще мисля да си взема някаква гривна, не знам. Но аз още обикалям, защото война не е готова още. Тя там се избира. Каквото се избира за нея си. Да, аз си обикалям из Джамбо. Да. И ви влогвам, естествено. Някои хора ще си кажат, че си говоря сама. Не, където имам да си гледат работата. Нали, да. Сега отивам при козметиката. И ви влогвам. И това, между другото, миналия път доста ме хвана и си помислих защо да си го взема. Но се отказал, защото това е балсам за кожички. Да, се отказал. Да, хора. Сега обикалям, като гледам огледалцата. Много обичам огледалца. Да си купя. Да. Но пък ги бързо ги чупя. Да. Има бюти блендерче. Аз не съм по такивата неща. Вижте какви са манички. Така, да. Сега се махам от тук, защото няма какво да гледам тук. При бебешките неща. Но ще мина от страната, където са четките за коса и такива. Да, за да си гледам и може би ще си взема някаква четка за коса. Като ви казах, коя смятам да си купя. Тази, която е 99 стотинки. Сега, хора, чакай бъфа само да им покажа така кошницата, как изглежда и така. Отдолу има още нещица доста, ама да. Сега отиваме да търсиме формички за къпкейкове. Вижте, много е пухкаво. Софи, това ще е много хубаво за пред камината да си лежа. Нали? Да. Много е мекичко. Добре, хайде да не се бавим да ходиме. Там е. Между другото, вижте какво се взе за 99 стотинки. Чакай да им покажа какво се взе за 99 стотинки. Взе си ето това, което ето тук си мушкаш пръстите и гребенце, сърчице.
ще е хубаво, но с 99 няма как няма какво да очаквам. Да. Но така, сега чакам. Айде, Бофа. Софи се казва, тя и затова и викам Бофас. Така, добре. Та сега отиваме към фермите за къпкейкове, не че знам къде са, ама ще разгадая се някъде. Ще видя. Ето ги. Софи, хайде, ето ги. Казвам. Ето тук сме сега. Така. Има ето ги тези, които са за гевречета и бисквитки, за шоколад. Рецепти са това. Вижте. Печене принцеса. Принцеса. За печене. Да. Тук има много неща в Джамбо. Всяко кътче може да открите всякакви нови разновидности на джунджурийки. Просто и казвам, да. Ела, хайде там. Отиваме, защото търсиме такива метални формички, които за многократна употреба да са. Да, това търсиме, общо взето. Сега хора ще ви развеждам, защото сега почваме от начало абсолютно всичко да минаваме, защото мисля, че съм забравила нещо. Сега ще обикаляме Джамбото. От начало. Да. Сега хора, само ще ви снимам, защото да, трябва да ви снимам. Сега започваме да обикаляме цялото Джамбо. Всичко ето така, лека по лека ще ви показвам. Има пунктчета. Аз имам, но не е такова. Да, така. Обикалям се. Сега. Вън е тъмно. Чакай, чувствате. Така, тук сега си обикаляме и аз гледам стикери. Стикери взех 5 такива. Не 5, ами книжки много си взех. Да, но аз ще си сега и от мене едни. Някакви, ма не знам какви. Хора, това ще го върна, защото смятам, че сега се отказах нещо и си взех повече стикери, защото то за какво ми просто не знам. Да, просто го взех като го видях, но сега се осъзнах. Ето след си правят много яки неща, между другото. Какво дали имам, бе? Какви картончета цвети, бе? Не. Изхаби ги.